Да започнем, може да си дръпнете от тук файлове, които ще ви трябват. По-малко са от вчера със сигурност. Сте си инсталирали TypeScript, а ти трябва да са още по-малки. Трихте го това нещо, вътре ще имате имате документчето, което е описание, какво се случва, как се прави и така нататък. Предтуториал, че е Visual Studio Solution. Така, какво трябва да направите след като го активирате? Влизате в папка Heroes, дясно копче, Open Common Window Here. При вас няма да е с такъв голям шрифт. NPM Install. И Enter. Аз това съм го направил, за да не ям интернет излишно. Това нещо трябва да го направим. Не е нужно да ползвате Visual Studio. Solution е в Visual Studio. Тук на мен TypeScript там е удобен. Вие ако искате, това директно и тази папчета може да се отворите в WebStorm или whatever. Стига ви поддържа TypeScript по-новите версии. Всичко окей. Ще ви покажа как да го стартирате това нещо не през Visual Studio, защото аз ще го стартирам през Visual Studio. Вие съответно мога да го стартирате и през конзолата. За това трябва да направим, го изчакаме някакво време. Имате ли нет? Имаме. Тегли ли се? Може ли това първо? Покажеш ли само пак? Да. Това е URL-а. Softpuni-endure в tinyurl.com. Дръпнете го, после в папчицата. Имате и друг вариант. Другия вариант е, като отворите solution-а директно ето този файл, го отворите дясно копче върху package.json и restore packages. Това прави npm install. Едно и също. Така. Това трябва да изчакаме, за да ви тръгваме. Грешка нямате Node.js. Това не би трябвало да го знаем вече. Така, отворим каквото имаме тук. Само пусна видеото. Mm-hmm.
Така, значи имаме някакво упражнение върху Angular 2, нали, с обяснение какво представлява това нещо, това е разликата с едно много набързо, какво е променено, какъв език се ползва и така нататък. Така, ние това, което ще правим е някакъв data-driven app, така се нарича, много базов. Ще е, нали, отново introduction, просто защото сме начинаещи. Може да ползваме Visual Studio, може да ползваме каквото искаме. Angular 2, което е специфично, въпреки че е браузър специфик библиотека, а в браузърите по принцип се ползва JavaScript, Angular 2, това, което те препоръчат, е да се ползва така наречения TypeScript, за него след малко. Понеже TypeScript е Microsoftска чудесия, затова е доста добра поддръжка, има във Visual Studio и затова е окей да се пише там. Не пречи, ако пишете с каквото и да е друг. То е много окей. Така, темплейтчето, показали сме го, аз вече ви казах, да си ресторнете пакетите, може да го стартирате, ако отидете в конзолата, ще ви даде някаква грешка. Това е абсолютно нормално, без абсолютно никакво притеснение, след малко ще го правим. Angular какво представлява? Angular отново е Web Framework, който позволява да пишем, освен, нали, за Web, така можем да пишем с него Mobile и Desktop. Ние съответно си го тестваме правда. Идеята е, че имаме един код бейс, един код, който ни позволява да пишем едновременно за всички, нали, така да се каже, видове автор. Какво представлява Angular 1 първо? Angular 1 беше най-общо казано Single Page Application Framework за правене на Web странички. Какво значи Single Page Application, знаем ли? Всички ли? Single Page Application е, представете си, че отворим сайта на SoftUni. Как се зарежда той? Когато аз отида и навигирам някъде другаде, примерно, ако цъкна с форума, презарежда ли ми се цялата страничка? Да. Да. Това не е Single Page Application. Тоест, това си е, нали, нормален Web Application, който има най-различни видове странички. Тоест, когато цъкам наляво надясно, всяко нещо ми презарежда цялата страничка от нулата. Нали, независимо, че отгоре менюто е еднакво, че отдолу, нали, футъра е еднакъв, евентуално може и тук да има нещо еднакво, кликна ли някъде, аз презареждам страничка. Single Page Application, идеята е, като кликна някъде, да се отваря само определено местенце и само това да се презарежда. Примерно, менюто тук, като кликна, ето това, примерно, ако целият ми сайт е такъв, това би било Single Page Application. Предполагам, ползвате Gmail. Виждали ли сте Gmail? А прави ли впечатление, че той не се презарежда, като кликнете някъде, само сменя много малка част от уеб страничката? Ето това е Single Page Application. Какви са плюсовете и недостатъците на Single Page Application-ите ми? Плюсовете са, че е по-смут за юзера, изглежда по-мазно, такова е по-приятно. Друг плюс е, че правите много по-малко трансфер на данни по мрежата. Вместо да прехвърляте цялата страничка, вие прехвърляте само малки парченца от нея. Недостатъците са, че пише се по-трудно, или поне с повече код, дали е по-трудно, е спорно. И другото е, че отнема повече време, точно по въпроса причина, че имате повече код. Последното е, че от SEO гледна точка може имате малко проблем, защото имате прекалено много JavaScript. Не е задължително да си спомням, това както иде. Така, Angular 1 беше JavaScript, чист JavaScript. Вие казахте, че знаете JavaScript, нали така? Много добре го знаете. Не толкова. Ама сте виждали, поне function, solve, там първа скоба, втора скоба и някакви A плюс B, така нататък. Това го знаете, нали знаете JavaScript. Еми, за съжаление, Angular 2 JavaScript въобще може да не ви трябва. Тоест, това, което се пише, е така наречения TypeScript, който всъщност надгражда JavaScript-а и всъщност идеята на TypeScript-а е той да ви превърне някакъв негов си код, нали, който е писан на TypeScript, да ви го превърне в JavaScript. Тоест, вие реално крайният резултат, който ще получите, е чист JavaScript, но не пишете JavaScript. Тоест, даже не е нужно да го знаете. Нали? Сега положителна страна, ако го знаете, но не е нужно, не е задължително. И TypeScript-а е Microsoft-ско нещо, което какво представлява? Представлява общо взето някаква смесица между JavaScript и C-Sharp, аз така го наричам. Поради просто причина, че синтаксиса е много прилича на C-Sharp и крайният резултат пък всъщност е JavaScript. Има доста предимства самия TypeScript спрямо JavaScript, при положение, че, нали, не сме много навътре с JavaScript, няма смисъл да го обяснявам.
Какво трябва да направите за TypeScript, за да пишете TypeScript? Ми, общо взето, с Visual Studio директно може да инсталирате един плагин, другия вариант е инсталирате най-различни плагини за Node, така нататък няма да обадим. Когато му интересно, може да се отвори typescriptlang.org и да разгледате. Има някакъв туториал, който се го нарича Playground, който тук може да разгледате някакви неща, нали, които са вързани с TypeScript и да го разцъкате, но като цяло не е особено, нали, не е особено детайлен. В смисъл няма толкова много неща, колкото ни се иска, за да го научим целия. Отделно, че изисква да знаем доста JavaScript, да знаем кой е Proto Type, да знаем някакви такива неща, как работи JavaScript, DiskOp и така нататък. Тоест, за да минем този туториал, идеята е, те са го направили, тръгнем от JavaScript и да минем през Type. Нали, което за начинаещ човек е по-тегло. Това, което ние ще направим, директно ще си пишем TypeScript и аз ще ви го обяснявам какво представлява и как се пише. Ако отворим един TypeScript файл, може да ни направи впечатление, че наистина прилича малко или много на C-Sharp. Само че, примерно, имате други по-различни ключови думички. Въпрос ли има? Да, може да покажеш само пак как Heroes трябва да ги инсталираме. Heroes? Да, трябва да ги отиваш в... Ето тук в папката Heroes, дясно копче с Shift, имаш Open Common Window here. Така, трябва да имаш Node. Мисля, ако напишеш Node, не трябва да хвърля грешка. Нали, тук това трябва да работи. Така. NPM install е единия вариант. Ако си с Visual Studio, package.json, дясно копче, restore packages. Ръмваш NPM install, той там зависи от нета, може да се позабави, може да тръгне. Не е толкова, колкото Visual Studio вчера. Та, връщам се отново да покажа горе-долу какво представлява един TypeScript файл и поне това, което ние ще ползваме. Най-отгоре са ви като юзингите в C-Sharp. Нали? Мисля, че C-Sharp го знаете най-добре, затова правя сравнение с него. Да. Като юзингите в C-Sharp. Т.е. вместо using пишем import. Като на Java? Като на Java, да. И можем да кажем импортирай ми само ето този клас от ето този файл. Тези файлове какви са? И тези файлове са файлове, които ние евентуално сме написали или имаме готови като Angular, който ни идва отвън. След малко ще го видим и като почнем да пишем, също ще ви направи впечатление, нали, колко, че не е нещо особено. Така, отделно това имате класове, което в JavaScript нямате такова нещо. И този клас съвсем спокойно си поддържа да пишете private, public и така нататък, както е в C-Sharp. Тоест можем да напишем public name. Така, това, което е интересно, че в C-Sharp пишем public string name, две точки. Тук не го пишем така. Тук синтаксисът е първо пишем името на променливата, две точки и типа на променливата. Типовете са не са много. Типовете са имате string, което е познато какво е, имате number, което е число, всяко число, нямате int, float и всяки такива неща, директно number, имате съответно boolean, имате any, това any всъщност свежда до стандартния JavaScript, който е var, това му идеята, т.е. да мога кажете, това може да и string, и int, и так всичко може да е, но това му е, нали, по-особено. Другото, което е, можете в тези класове да си пишете функции, или както сме свикнали от C-Sharp методи, аз мога да му кажа, примерно, функция start, така, и да, ето тук да изпълнявам някакви неща, console.log5, примерно. Така, ако искаме да върнем нещо от функцията, пишем number, тази функция връща number. И съответно, какъв ни е плюс от цялото нещо? Каква ни е... Какъв е смисъл Angular да са минали от някакъв поддържащ се нормално всички браузъри език към това? Ми плюс е, че имате compile time проверка. Тоест, ето в момента ми е подчертано и ми е казано, sorry, ти трябва да върнеш някаква стойност, за да работи. С други думи, аз си пипна някъде по някакъв файл и цъкна build, това ще ми компилира проекта и ще ми върне резултат, ще ми върне грешки. Стандартният JavaScript няма такова нещо. Ръмвате, ако има грешки, евентуално може да ги видите runtime. Нали? Това е големия плюс. Така, както класовете в C-Sharp имате и конструктори, пишете конструктор, имате, включва думичка this.title равна нещо и така нататък и така нататък. Тоест, подобно е на C-Sharp, като е доста ограничено. Сега какво му е, какво точно се случва с този TypeScript, защото браузърите не разбират от TypeScript.
Така като го гледаме, нищо. Тук като гледаме. Обаче, ако отворим самия проект, ще видим, че за всеки един TypeScript файл, Visual Studio, нали, благодарение на TypeScript, който сме инсталирали към него, ни се компилира един JavaScript. И ако отворим App Component, нали, който е това, което гледахме допреди малко, и неговия еквивалент в JavaScript, ще видим, че наистина тук имаме някакъв JavaScript код. Сега не обещавам да е красив. Да кажем, въобще не е красив. Но това няма абсолютно никакво значение, в смисъл той си работи. Така, и ето тук може да видим два RAP Component, RAM Function, Function, това ни е конструктора, тук са ни някакви декорации, които ще видим след малко, и накрая някакъв експорт, който сме написали. Няма значение какво е, на този етап не ни интересува. Просто това е, че този JavaScript всъщност е нещото, което се изпълнява в браузъра. Така, някой може ли да се сети какъв недостатък може да имам от това? Стартирам си приложението и има много сериозен недостатък. Това се не беше JavaScript. Коя година сме вече? може да поддържа нарочно? Може юзера си го изключи. Като си изключи JavaScript, ходи в друг сайт да търси информацията, която е решена. То в днешно време JavaScript трябва да се поддържа. Друг по-сериозен, чисто девелопърски проблем, какъв може да имаме така. Какво прави програмиста в 80% от време? Дебъгва си по кулиците, ето е написал, да. Така че какво, какъв проблем имаме? Ами проблемът е, че аз говоря на това и да кажем, нали, сега не знам колко сте запознати, тук съответно и отиваме и имаме грешки. Как това съм очаквам, темплейта си е с грешки. Като имаме някакви грешки, аз искам ги дебъгна. Как се дебъгва JavaScript? По принцип ми отивате и слагате някакъв breakpoint някъде. Нали? Или съответно отивате в браузъра и се го дебъгвате, зависи там в какво ползвате. Но ако отидем, не, resources, element sources, така отивам в app, ето ми го JavaScript. И сега, ако тук имам някакъв проблем, как точно да го дебъгне това нещо? При положение, че моя код също се е друг. Нали, това е проблем. Сега съответно някои браузъри разбират от TypeScript. Ето, нали, това е окей. Okay. Т.е. тук можете евентуално сложите, може да сложите, нали, breakpoint. Това, че не всички браузъри разбират от TypeScript. Това, че Chrome е готин. Chrome е готин, понеже Angular е негов и те малко или много, нали, Angular като е на Google, Chrome като на Google, те малко се задължават да се поддържат TypeScript. Иначе, нали, няма да имат поддръжка на собствените си компоненти. Обаче това не означава, че всички браузъри го поддържат. Тоест, ние ако искаме, например, Internet Explorer, той работи, ама ако искаме 9 или някой по-стар, няма никой. И това не е съответно някакъв такъв недостатък. Но да кажем, че в общия случай, ако искаме да поддържаме Internet Explorer 9, няма да ползваме толкова много нови технологии. Така. Тук сега едно по едно, аз ще ви обяснявам какво представляват, нали, нещата. Това, което е важно да запомним, всъщност са горе-долу 5-6 неща, които от този темплейт вече можем да започнем да си правим Angular-ски app. С най-различни неща вътре, като примерно това, което ще направим, това, което правихме и вчера, нали, друг вид app. Но идеята е пак да имате някакъв create на някакви данни, да имате някакво листване на някакви данни и съответно някакви разглеждания на данните. И след това по-надолу са ви оставени 4-5 задачки, които, нали, съответно на базата на тези предишните неща се доразвие нещо. Това, нали, идеята е да сами си го правите. Та, започваме едно по едно. Тук евентуално може да имате папка Home, която вътре има някакви грешки и стрите. Сега ще добавим. Да, започваме едно по едно, нали, ги правим нещата, аз ще обяснявам и TypeScript-а, и HTML-а, както вчера и всичко, нали, на куп, т.е. става малко тегаво, но какъв е живот. Та, първото нещо, което искаме да направим е, всъщност, да кажем на нашия ап да поддържа така наречения раутинг. Какво представлява раутинга? Ами раутинга, аз да мога, като кажа, визуализирай ми slash home, да ми визуализира някаква информация за home. След това, като му кажа slash heroes, slash create, да ми визуализира нещо друго. Но идеята е не да ми рефрешва цялата страничка, както би направил, нали, някой не single page app, а само да ми апдейтва това нещо, което е различното за отделните странички. Така, това е едното нещо, което трябва да направим, и то фактически, нали, поради тази причина гърми. Мисля, точно това ми казва, че нямам работа.
понеже просто не са добавени. Така, първото нещо ще добавим home страничката. Тоест, когато отида на slash home, трябва тук да ми се визуализира нещо. Примерно welcome to our page, бла бла бла. Или примерно последните 10 героя добавени или whatever. Така, да създаваме се папса. Вие ако искате цъкате с мене, ако искате не цъкате с мене, както прецените, после може да си го минете отделно, аз ще ви отговарям на въпроси. Създаваме си папка Home и тук съответно искаме да направим страничка, която да се визуализира с Angular, когато някой отиде на slash home. Всяко нещо, за всяка страничка, която имаме, примерно Home, Heroes Create, Heroes Details, Heroes List и така нататък, трябва да създадем най-малко две неща. Първо, HTML, който да се визуализира, т.е. UI, който да се визуализира е тук, и второ, информацията и логиката на тази страничка. С други думи, по някакъв начин аз трябва да напиша две неща, и едното е самия HTML, аз ще дойде и ще кажа ми, хубаво, искам нов HTML файл, който е index.html. Тук съответно, трия го всичкото и ще напиша, примерно, H1, welcome to our heroes. Някакъв така бит. Откъде ми дойде тази идея за героите? Ми, туториала на Angular с героите, аз просто го развих и го направих така, че да подходяш за начинаещите. Там, общо взето, се предполага, че разбирате или Angular 1, или JavaScript детали и така нататък. Както и още други неща, които съм махнал. Та, welcome to Tower of Heroes, напишем някаква така глупост. Така, следващото нещо, което ни трябва. Трябва ни така наречения компонент от Angular, сега ще видим какво представлява компонента, който отговаря за тази страничка. Представете си го така. Всяка една страничка има по един компонент закачен за нея, който за тази страничка има някаква логика, която се изпълнява. И сега ще ви покажа, нали, какво става. Какъв е синтаксиса? Ми, трябва ни нов TypeScript файл. По конвенция, обикновено ги създават името на страничката или там както искаме и точка Component. Идеята на точка Component е да знаем, че когато, нали, си ровим из проекта, да знаем, че това всъщност е компонент. Защото той може да бъде и някакви други неща. Може да бъде валидация, примерно, може да бъде чист клас, може да бъде най-различни неща. Но по този начин аз знам, че като отворя тази папка, веднага виждам, аха, тук имам страничката, която отговаря и имам и Home, компонента, който отговаря за тази страничка. Сега, тук дали ще се казва индекс или нещо друго, ай го кръстим Home, нали, малко по-такова, въпреки че по това насякъде индекс, както прецени. Няма значение. Да, Home Component. Първото нещо, което за всеки компонент трябва да направим, е да импортнем на Angular някакви неща. Сега ще ги видим. Обикновено всеки един компонент е клас с някакво име. И това е. Тоест, за да направим един клас с някакво име, трябва да напишем export, клас и името на компонента, който искаме да отговаря за Home страничката. Аз мога да кажа Home Component. Ето това ми е напълно достатъчно на този етап. Тоест, това ми е един клас, който аз казвам, това е, тук ще има логика за тази страничка, която е Home Page. Така, защо експорт ми? Експорта обикновено се слава пред всички класове, защото експорта е нещо, което ни позволява след това в други файлове да реферираме този Home Component. Нещо като Using it в C#. Тоест, като кажем експорт изрично, ние казваме, че после този Home Component може да го използваме в други класове. И ще ни потрябва, затова го оставям така. След това ще го видите също. Така, следващото нещо, което ни трябва, всъщност да кажем, че този клас е част от Angular и искаме Angular всъщност да се включи тук и да каже, аха, този Home Component очевидно отговаря за дадена страничка. Какво ни трябва? Трябва ни да импортнем клас, който се казва Component от Angular, и това общо взето е наизуст. По принцип мога копнем ето тук. Ето това е. Ето това трябва да го напишем и то наизуст. Нямаме какво направим. Тоест, аз един казвам import component from Angular. Ето така. Така, съответно, той ще почне да ви се кара, ако това е невалидно. Тоест, ако тук съм написал някакви глупости, веднага имам build error. Тоест, почвам и казвам, сори, ама аз не мога да намеря този модул. И това е хубаво. Така. Ако първо напишем този string, след това ще имаме IntelliSense. Тоест, аз тук мога да извадя всичките неща, които има в Angular Core, ето тези работи. И съответно, component ще излезе. Другото, което е, отиваме и copy-paste-ваме си го и това е.
както са преценките. Но това е общо взето като някаква работа, която трябва да направим на изуст. Та, тук можем да кажем така, импорт звезда, което означава импорт. Сними всичко от Angular Core, обаче това не е добре. Мисъл, не е окей, така че директно трябва да импортваме само това, което ни интересува. Можем да изреждаме с запетайка. Импортними тези две неща. Това ми се позволява. Да кажем, че компонентът е единственото нещо, което ми интересува. Сега, след като го импортна от Angular това нещо, какво представлява компонент? Ето този компонент клас. Компонент клас всъщност ми позволява аз да кажа на Angular, че ето този home компонент всъщност искам да участва в реализацията на ето тази страничка, която съдържа ето този текст. Малко всичко ще ви се навържа малко по-ясно. Какво трябва да направим? Ние трябва да кажем Chrome Component отгоре. Ето това е напълно достатъчно. Ето това е напълно достатъчно да кажем на Angular. Angular е този компонент, отговаря за страничката, знаеш. Така, тук между тези скобички може да слагаме опции за тази страничка. В случая ще сложим следната опция. Ще кажем, искам HTML-а, който отговаря за тази страничка, да е, ето този, наклонена app.home.html. Тоест аз тук ще му кажа app.home.html. С други думи, по този начин казвам на Angular, този компонент отговаря за и този HTML. Да знаеш. И с това ще видим как може да ги вържим и защо има смисъл да ги вържим. Тоест аз му казах, е това ти HTML-а, вземи го. Така, това ни е първото нещо, което сме направили. Така. Други най-различни неща може да се слагат като настройки тук, като това, което ни интересува в момента е само това. Нищо друго. Тоест казвам template URL-а, кой ни е home HTML-а и това е. Така. Това ни е за home component. Ето го, това сме го направили. Така, следващото нещо е, трябва да регистрираме така наречения route. Или с други думи аз да кажа на Angular, когато някой напише home отгоре, искам да ми заредиш home компонента. И съответно, като заредиш home компонента, да видиш кой е HTML и да го пропнеш на страничка. Това фактически ни е идеята. Как се прави това нещо? Имаме един файл app.route. Тук съответно се регистрират всички раутове. Ето в това нещо се регистрират всички раутове. И реално трябва да сложим ето това. Това ни е раута, който казва какво трябва да направим. Скобички. Казваме кой е пътя до работа, казваме искам прислаш home да се изпълнява home component. Ето това трябва да направя. С други думи, това, което се изисква от мен, е да дойде да кажа искам път home. Виждате, че пак имам IntelliSense, което в JavaScript няма да го имам. Това е някакъв плюс. И компонента искам да е home component. Обаче вижте сега, в TypeScript тук ми казваме, чао, аз не разбирам от home компонент. Кой е това? Не мога да намеря. Какво трябва да направим? Трябва да го импортна. И ето тук всъщност, аз затова направих моя home компонент да може да се експортва. Или с други думи, други класове да мога да го импортна бъде. Тоест, какво трябва да кажа? Трябва да дойде тук и да кажа ми import home компонент from и трябва да напиша моя файл. Моя файл фактически трябва да го сложа като път до него. Как се прави ми? Реално, спрямо app route се намирам в home и наклонена home component. Home.component. Ето това ми трябва. А чакаме да зацепи. И зацепи. Вече това не е грешка. Тоест, аз по този начин му казах, вкарай ми home компонента от ето този файл. Забележете, че не пиша TS. Няма нужда. Не трябва. Тоест, само името на файла е напълно достатъчно. Затова всъщност върши работа е този експорт, за да мога да кажа, бе, другите файла искам да може да се импортва. Мейква ли сенс? Да ли аз какво направя? Да, тоест, тук експортвам някакъв клас, празен, няма значение, и в другия файл го използвам. Другото, казвам, искам компонента от Angular. И казвам, Chrome компонент са все тези настройки. Настройките са ми само template URL. Тоест, ето тази страничка искам да я изплюеш като отида на slash home. Добре, това нещо можем да пробваме да го стартираме и да видим дали ще даде някакви грешки и така нататък. Ръмваме го. Така, отиваме на slash home.
Така имаме грешка. Тази грешка се пак ще оправим. Ако искаше ми се без да славаме и това, е този редирект. Идеята какво е? Значи, тук защо получаваме първо първата грешка, после защо нали не се отваря. Когато стартирам през Visual Studio проекта, той реално се опитва, сървъра се опитва да намери slash home в момента и казва, бе, сори, аз не го намирам. Ето, не го намирам. Тоест, преди да се включи Angular-а, който се изпълнява в браузъра, сървъра казва, сори, няма. Нали, това съответно е проблем през Visual Studio. Как можем да го стартираме без Visual Studio това? Идваме тук, в папката, дясно копче, npm start и enter. И това ще ни стартира приложението. Това фактически е дефинирано в package.json. Тоест, освен през Visual Studio, може от там. Аз по-надолу съм сложил един фикс, който оправя този проблем за Visual Studio. Така, по принцип, какво трябва да направим, когато отидем на някакъв такъв раут и трябва да направим редирект. Тоест, в момента аз съм казал, че моето приложение има само Home раут, няма друг. Не съм му казал обаче, да бе, ама искам да имаш раут, който няма никакви параметри. Тоест, не съм както е в случая, това е раут, който няма параметри. И съответно сега трябва да ги добавя и тях, за да се подпалят нещата. Тоест, аз мога да кажа така, абе, прият този път, който е празен път, искам да направиш редирект към Home. С други думи, абе, ако някой отвори това, отиди нагоре. Така. И съответно тук... Ето това не е синтакса, нали? Това го има е тук. Идеята му е да му кажем, че при екзакт матч на това нещо отива и на Home. Сега можем да отидем да го рефрешнем, да видим какво става. И ето, отидох на Home веднага. С други думи, аз отварям нормалната страничка, отидох на Home веднага и мога да видя, че Home страничката ми визуализира този тайтъл, който аз съм написал. С други думи, това, което сложи като страничка, се визуализира ето тук. И идеята каква е? Идеята е, когато кажа, абе, ялто ни на Heroes, на кола на Create, ето тук да ми се визуализира нещо друго. С други думи, да ми е single page app, да ми се презарежда всичко. Така, но това е след малко. Тоест, сложихме първия раут в момента, който отговаря за дадена страничка. Какво точно се случва? Когато аз регистрирам раут Home, и му казвам на Angular, изпълни Home компонент. Home компонентът е това, което написах е тук. Home компонентът няма логика, обаче има страничка, има HTML. И казва, Home компонентът искам да заредя този HTML. И съответно това се изпроква на страницата. Сега, как Angular знае къде точно това го сложи на страничката? Ето този URL тук. Защо това Welcome to our Heroes не го сложи най-отгоре? Или пък не го сложи между двата други елемента? Как знае? Ми, ако отидем в файл index.html, в файл index.html всъщност е нещо, което директно си го копипействаме. Това ни е стандартната, нещо стандартно за Angular, тук нищо не пипваме. Като index.html всъщност ми дефинира всички файла, които бих използвал. Но той всъщност не ми визуализира нито меню, нито нещо друго. Отиваме в меню. Ето това меню е щина. Всъщност менюто е нещото, което ми слага линк. Ето го, Home линка. И ето това нещо, което се казва Router Outlet, е всъщност мястото, където се визуализират тези неща. С други думи, аз го сложа H2 пешно. Ето така. И дойде да рефреш на страничката. Естествено без това. Това ще го фиксне в някакъв момент. Трябва да, само че, така. Няма пешо. Да. Това е друг проблем, когато пишем с Angular. Така, аз промених HTML. Ето, написах пешо, защото пешо не се визуализира. И с това, нали, ако не сте запознати, може да се блъскате главата, си мисля, че проблема е при вас. Тук проблема е в браузър. Ако не е проблем, то е стандартно поведение. Браузърът кешира статични файлове, които са HTML. Тоест, когато той зареди първия път индекс HTML, и там и меню и всичко останало, той втори път казва ми аз го имам, за какво ми е. И съответно той си го пази локално, промените не влизат. Съответно, какво трябва да направим? Трябва да има в F12 и да цъкнем Disable Cache. Ето тук.
Това работи само докато е отворен този toolbar. Тоест аз като цъкна F12 и цъкна Disable Cache, нали, и съответно това се го фиксна след малко, че ми писна. Така и пеш се появи. Но с това може да си блъскате главата, защо подяволите не работи. При положение, че нали, аз го промених. Ето това е всъщност нещо. Трябва на браузъра кеша се маха. Ако това е затворено, кеша му работи в момента. Така, това нещо, за да го фикснем, аз съм провайдал един код, който просто трябва да се копи-пейсне. Е това нещо. Трябва да се копи-пейсне в ей този файл web.config някъде. Няма значение къде. Така, и след като го копи-пейсна, трябва да рестартирам приложението. Това са ASP.NET неща, които на този етап ме интересуват. Така, да, ето го вече работи и аз като отворя Home, директно ми се отваря Home страничка. Това е неинтересува. Така, да, на базата на ето това Router Outlet, всъщност Angular знае къде да подпъхне този HTML, който се намира в Home. Ето това. Това му е цялата общо взето идея. Тоест аз по този Router Outlet го сложа някъде другаде, той ще се появи някъде друго. Сега някой ще каже, добре, за какво трябва да пиша компоненти, някакви глупости, като искам просто да изпиша някакъв текст. Ми да видим сега всъщност как тази компонента ни помага с някакви други неща. Ще дойдем и ще напишем едно публично поле в този клас. Ще кажем public, примерно home title. Ето така. И ще кажем това е string. Следващото нещо ще кажем да искам в конструктора да го инициализирам на нещо и да кажа всъщност да бъда с точно ето този текст тук. Това. Ще кажа ето това ми е тайтъл на home. И това, което трябва да направя е да кажа на Angular да визуализира стойността ето тук в самата страничка. Как става този номер? Ми каквото пише ето тук, аз мога да отворя е така две скоби и да го шлокна вътре. Какво прави Angular? Angular, когато види тези две скобички, хваща това име вътре и търси публичен филд в компонента, който отговаря за страничката. И тъй като види Home Title, ще ми плъдне ето тази информация вътре. Тоест, той ще ми подпъква някакви информации вместо не. Така, ако отидем на това нещо, така, рефрешнем го и ще видим, че си бачка. Тоест, welcome to our heroes си работи. Нали, сега отварям го, рефрешвам го, за да няма някакъв кеш, за да видим. Така, тук виждаме, че има някакъв warning от Angular. Пише home component, not filing, pre-compile, бла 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 бла. Това, защо ни предупреждава? Предупреждава ни, защото в момента сме в бета 4, ако не се лъжа. Тоест, ползваме Angular 2 бета 4 или там Mercy 4, whatever. Така. И в следващата версия това няма да е warning, а ще е директна грешка. Тоест те ни предупреждават да свикнем да го правим още от сега. Какво трябва да направим? Аз съм го описал, но все пак ще ви го покажа. Нали? В App Component, ето тук, имаме едно нещо наречено Precompile. Идеята е това да работи доста по-бързо и да ни прекомпилира всичките компоненти, които използваме. Какво трябва да правя? Трябва да му кажа, а ви искам home component от моето файлче, което къде се намира, home.component. Така, чакам ви това да се освести. Му пише ето тук. Идвам, рефрешвам и вече това го няма като word. Така, това е общо взето идеята на Angular. Всъщност имаме някакви данни, които са в някакъв клас, и тези данни да ги визуализираме динамично в даден HTML. Това е му идея. Сега съответно какво ще направим следващите неща? Ще си направим още един линк, който е за героите, да създадем през някаква формичка някакъв герой. И тук разбрахме ли какво точно направихме? И как това нещо работи? От тук нататък почти всичко е подобно, ще правим почти едно и също. Добре, така. Това нещо как ми се визуализира?
пише Home Title, ето тук, как Angular знае да ми визуализира Welcome to our Heroes? Взема го от компонента. Какво трябва да има в компонента? Какво публично е мотил? Трябва да е публично, така. По принцип, ако го пропуснете, е публично по дизайн. Но аз предпочитам да си ги пиша. Просто ми е, да ми е ясно кое е публично и кое не е. Иначе, TypeScript е доста гъвкав, мога пропускате точки за петаи, мога пропускате публика, мога пропускате това, въобще може да напишете код почти. Нали, но все пак. Така, да. Ани чисто за sanity check съм го сложил публик. И реално ето, ако аз дойде напиша home title A, така, дойде тук рефрешна, Angular казва ми аз home title A не намирам, ако щеш. Сега, естествено, то е хубаво, че не плюе някаква грешка тук. Абе, дали е хубаво, не е ясно, но хубаво, че поне не визуализира нищо. Лошото е, че е така рефрешта си страничката и празна страница. Почвате да се чуете коя точно буква къде сте сбъркали. Ето е буквата, която сме сбъркали. Ама си представете, че имате десетки хиляди реда код. И малко ще е трудно, нали, да си намерите грешката, ама такива са рискове. Така, това ни е тайтъл. Приключваме с тайтъл. Следващото нещо, което искаме да направим, вече да имаме герои, които да можем да ги добавим. Както вчера добавяхме албуми. Днес искаме да имаме герой, който има примерно име и супер сил. Нещо е такова, няма значение какво е. Та, какво можем да направим? Отиваме в App, тук трябва да изгасам, и създаваме една папчица, която се казва Heroes. Тук съответно, в ето тази папка ще ми се намират всички компоненти и странички, свързани с Heroes. С други думи, тук аз ще имам всичко свързано с герой. Първото нещо, което мога да направя, мога да си направя един чист TypeScript клас, който има следното нещо. Export class hero. И тук ще имам цялата информация, която има всеки един герой. Public ID number, public name string и public super, или само power, няма значение, super power, пак string. Това ми е нещото, което моя герой има. Така, следващото нещо е, евентуално мога да създадем конструктор, който да има string. Един name string и superpower string. И тук да кажа this.name е равна name и this.superpower е равна superpower. Ето така. Това ми е герой, който аз ще използвам, за да визуализирам данни по странички, да визуализирам, да получавам от някаква форма, която юзера попълва данни и така нататък. Просто това е някакъв клас, който аз ще използвам наляво надясно. Така, и го славам в папка Heroes. Следващото нещо е, искам да имам страничка, която се казва heroes/create. Ето така. Какво правим? Си създаваме една папчица, която отговаря за Create-а. Ето така. И вътре какво пак ми трябва? За да имам страничка, на мен ми трябва две неща. HTML-а, който визуализира страничката, и компонент. Тоест, аз мога да си създам директно add-new-typescript файл create-hero.component и това ще ми бъде export class create-hero-component. И това директно може да се каже, че с затворени очи директно го пишем. Export class, празни скоби и отгоре пишем import. Пак казвам, това е абсолютно във всеки файл почти. Component from Angular core. Така, следващото нещо е да кажем на Angular, че това е нещо, което искаме той да използва. Кнопка Component. Ето така. Добре, хубаво. Ако човек забрави какво точно трябва да направи, отваря другия файл и гледа там. Така, да, template с HTML. Ми хубаво, отиваме и казваме new HTML и казваме createHero.html. Така, и тук след малко ще наблъскаме неща. На този етап не ни интересува. Ще дойдем и ще кажем темплейта, който отговаря за това нещо е app, наклонена heroes, наклонена create. Общо взето пътя до тук. App, Heroes, Create и Create Hero HTML. Така.
Това ми е общо взето нещо, което е за създаване на герой. Тук аз ще имам формичка. Искаме да го тестваме, като направим следното. Ще напиша тук H1 Create your hero. Така е буква. Така. И следващото нещо е да видя, да направя Angular, когато отида на Heroes Create, да ми отваря нещо смисъл. Той в момента няма да го отвори. Няма. То не е стартирано, но все пак няма да го отвори. Какво трябва да направя? Трябва да отида в App Routes и да казва следното. Ми искам път, който се казва Heroes/Create с Component Create Hero, обаче такъв няма. Защо? Какво трябва да направя? Да си го репортим отгоре. Точно така, копи-пейст направо. Heroes Create и Create Hero Component. Така. Това евентуално ще тръгне на висок малко, мисля да не прочетава. И тук казвам, искам Create Hero Component, да си го импортна от този файл. И го слава. Тоест, така аз казах, тук няма да така. Така аз казах на Angular, абе, искам още един път, който като кликнеш Heroes Create, да ми отваряш ето този компонент, а този компонент искам да зарежа и тази страничка. Ръмваме го. Така, колма, и ако отида на Heroes Create, очевидно ми се зарежда тази страничка. Сега това, което би било удобно е да имам тук линк към това нещо в менюто. Тоест, за да имам линк към менюто, отивам в меню. И копипействаме и този линк. Така, тук пиша Create Hero, чисто като текст. И тук пиша URL-а, към който трябва да отида. Тоест, тук това ми е работа. Ето така. Slash Hero, slash Create. Като отида след това, естествено, имам кеш. Имам Create Hero и Home. И виждам как страничките почват да се сменят без да ми се презарежда цялата страничка. Тоест Single Page Application почва бачка. Тук грешката, какво пише, еди си, какво не е намерено в Pre-Compile Array. Ми отиваме и го фиксваме както беше преди малко. Тоест в App Component аз трябва да реферирам другия компонент, който написах, новия, и да кажа Create Hero Component from наклонена Heroes, клонена create-hero.component. Ето така. Добре, и ето тук в Pre-Compile просто трябва да го добавя това нещо. Да кажа да е в create-hero.component. Нещо съм бъркал явно. Heroes create/create. И би трябвало вече да не ми дава тази грешка, като навигирам на равна дясна. Разбрахте ли как правим странички в през раутинга? Такива странички, които са част от Single Page Application. Отново го повтарям. Имаме нужда от компоненти HTML. Папките просто аз ги кръщавам, за да удобно да си ги навигирам. Как, където искате ги слагате. Тоест имаме нужда от HTML, с някакви визуализации. Един компонент, който импортва е това нещо, казва кой е темплейта, кой е HTML-а. Така, и след това в раутовете просто казвам, искаме и този компонент да отговаря на това. И той почва вече се съобразява с нас. Въпроси имате ли? Какво прави точка на фарен? В случая. А, точка на фарен? Да. Добре, това ти е път към файл, виж сега. Това се стандартно по принцип в пътищата. Да, но нещо по-май различно тук. Не, то, не, имаш следното нещо. Значи, представи си, че аз съм в етап авка. Чисто от Common Line гледна точка. Същото и там. Аз съм в C User Trainer. Така, ако му дам CD, което означава Change Director, да смени на директорията, CD две точки ме връща едно нагоре. Тоест, аз ако тук напиша две точки, това означава искам от текущия файл, който е AppRoutes, да отида една папка нагоре. Okay.
Така, добре. Една точка означава да остава в същата партия. В момента тя не се променя. Тоест аз като сложа точката, казвам, искам да почне пътя от тази папка, в която се намирам в момента. Тоест аз в момента се намирам в App Routes, което е в App. Искам от тази папка да робиш в Home и там да намериш Home Component. Ако го напиша тук две точки, аз трябва след това да му кажа, абе, я върни се едно назад и отиди в App Home. Това означава. Тоест това е стандартно за... стандартно е за... Това е лице. Ако означава за текущата папка, не означава ли също и без него? Не, защото без него... Някъде тях ще ми използват и без него. Да. Ето тук, без него означава реферира и всичко от началото, обаче тук точките не се поддържат. Точката е на TypeScript функционалност, а ето това е на Angular. И тук трябва да го дадеш пълния път. App, Home, Home, HTML. Затова е така. Има обяснение, просто така се пише. Тоест, когато реферираме импорти, можем да сламаме точки, защото те са част от TypeScript. Това е част от Angular и той, идеята е браузъра да знае къде да ми зареди ето този файл. И браузъра не разбира от точки. Мисля, аз като му сложа точка, това не е валиден URL. И като му кажа на кой е на app, кой е на home, HTML и браузъра ми зарежда HTML. Ето. Просто тук Angular не кипва in и не ми заменя това. Тоест, това ми е оригиналния HTML, който аз съм написал в този файл. И понеже това отива към браузъра, не се слагат точките. Докато точките ги слагаме в всяко нещо, което е като импорт. Просто за да не пишем пълни пътища всеки път. Малко объркващо, ама всяко нещо, дето объркващо, да го напишем 100 пъти и свикваме. Добре, еми, следващото нещо, само видя нещо не съм забравил. Така, значи към компонент. Пайхме, дъра-дъра, прекомпайл, хирос, дъра-дъра, webconfigure го добавихме. Create Hero, да, сега следващото нещо е вече започваме да си сейваме героя. Айде малко почивка, 10 минути и продължаваме. Значи следващото нещо, което искаме да направим е тук Create Hero. Ще добавим някаква формичка. Ще сложим един лейбъл и ще кажем искам да ми попълниш името на героя. След това input type text. Така, след това лейбъл. Super power. И след това input type text. След това password. И след това искам да имам input type просто бутонче, което се казва save here. Пример. Така. И това фактически искам. Да видим как изглежда. Така, ето да си попълвам данните и като цъкна Save Hero, тези данни ми се запишат. По принцип, стандартно тези данни трябва да се спратят на някакъв сървър, там да се запише и така нататък. Това е доста сложно за интро лекция и затова ще го записваме в някакъв масив памета. Който му интересно ще се чете из това на Angular. Така, тук ще трябва да се попълни name, super power, като цъкнем Save, това да се запише. Първото нещо е как да го направим това нещо. Първото нещо, което ми трябва, тези вече са ми пинни, защото тях ще работят. Първото нещо, което ми трябва, при клик на този бутон, аз да изпълня някаква функция. Нещо трябва да се изпълни, така че да се случи. И какво мога да направя? Мога да кажа следното. Мога да кажа, примерно, функция Save Hero. Ето така. И да видим това нещо, как да накарам Angular-а да ми извика и тази функция. Console.log просто ще ми визуализира и ще ми валидира, че нещо е наред. Така, може да е публик, може да не е публик, както прецените. Чисто от гледна точка на консистентност, преценете ли ги пишете или не. Ако ги пропускате, той ги слага в публич. Така, искаме Save Hero. Искаме по някакъв начин да кажем на Angular да изпълни тази функция, когато кликнем бутона. И това е доста лесно. Правим така. Клик равно на името на функцията.
Тоест, аз му казвам, абе, този компонент отговаря за тази страничка и Angular вече знае и като видя този клик ще каже ми добре, когато аз някой кликне този бутон, аз ще извикаме и тази страница. Така, и да видим дали работи. Като кликна Save Hero 5, очевидно функцията се изпълнява. Тоест, това тук работи. Сега, следващото нещо, което трябва да направим, трябва всъщност да подадем някакъв реален герой. Някакъв попълнен герой. Това, което можем да направим, е следното нещо. Можем да направим public hero. Само, че ни трябва героя клас. Ето този герой клас. Hero клас hero. Така че трябва да го импортим. Как се импортим hero? Import hero from, му казваме две точки, hero. Защо две точки? За назад папка. Една папка назад и там е hero, да. И тук му казвам, искам публичен герой, т.е. аз искам по някакъв начин да накарам Angular, както накарах в home страничката, да ми се байнва тези неща, в момента искам да ми се байнва на hero, полетата, т.е. искам да байнвам име, superpower и така нататък. Така. Отивам и казвам и искам да имаш hero, hero. Следващото нещо, което искам да кажа ми, я пробвам аз да го байнам това нещо. Hero.name. Ето така. И ще го направим последния начин. Значи, това е равно на нов герой, който има тест, да видим дали работи. Тест. И power. Ето така ще го кажа. Тоест, този field hero by default си има ето тази стоеност. New hero test power. Добре, окей. Така, тук ще му кажа, я ми изплюй hero.name, да видим дали работи. И идваме, рефрешваме го. И аз не го виждам. Някой друг го вижда, супер. Така, какво сме пропуснали, да видя. Hero, hero-то. Name. Появил се пред лейбъл се появява. Моля? Пред лейбъл се появява името. А, оф, да, се го виждам. Добре, очаквах да е над него. Добре, хубаво. Значи визуализирани се, очевидно това работи. Тоест тук идеята ми беше да покажа, че Angular разбира от неща от сорта hero, точка, на hero героя, точка damage и така нататък, точка нещо си, т.е. Angular разбира от точка, точка, точка и т.е. да взимаме полета, полета навътре, навътре в самите обекти. С други думи, аз му кажа hero.name, защото тук имам hero, а той има name. Така, това го оставяме на страна. Сега това, което също искаме да направим е, искаме да кажем по някакъв начин на Angular ето тези импути, този импут да ми го върже за името на героя, а този импут за суперпауъра на героя. Как работи това нещо? Ми имате едно нещо, което се нарича ng model и се пише така. Показвам ng model. И това ми е равно на hero.name. Или new hero, няма значение. Тоест, ето така. След това му казвам, тук искам да имам ng model от hero.superpower. Тоест, казвам, абе, Angular, моля ти се импута, който ето този импут ми го вържи за името на героя, а ето този импут ми го вържи за superpower на героя. С този синтаксис, просто това му е дефолтния синтаксис. Така, добре, ако отидем, го рефрешнем, ще имаме exception и ми каза cannot read property name of undefined. Така, това защо е? Защото ето тук не е new hero, new hero. Ето заради това, защото аз съм му казал, че тук се казва hero, това ми е new hero. Смеем го. Така. Рефрешвам. И работи. И виждаме даже как Angular автоматично ми попълни тест и пауъра на героя. Тоест, той автоматично това нещо ми го попълва. И вижте сега,
Тоест аз казах, този импут е вързан към името на героя, този импут е вързан към суперпауера на героя. Така, on click, аз мога да кажа save heal. Така, и какво мога да кажа? Я да видим this.heal. Я цъкна save heal, дали всъщност промените, които юзера е попълнил, са валидни. Това, че сега тук ме дразни това да пиша някакви такива неща, бих искал да мога да създам героя така. Естествено, това ми се кара и казвам, не можеш. Това отивам и ще му създам още един конструктор, който просто сетва this.name да е равно на това. Имало два конструктора. Айде чао. Така, this.superpower и равно. То няма смисъл, нека сте правят. Направя така да стана. Добре. Това вече работи и е по рефреш на страничката. Трябва тук да имам празно и да нямам грешки. И сега, ако напиша тест и superpower някакви глупости, цъкна Save Hero, ще видя, че Angular ми пази автоматично стойностите, които юзера попълва вътре в ето това. Тоест, можем да видим, че когато му кажа, абе искам ето това Hero Name да го вържеш към импута, Angular работи двупосочно и двупосочно го връзва. Първо, ако аз кажа this.hero.name е равно на пешо и рефрешна, ще видя, че пешо се попълва автоматично. Тоест, нещата, които са сетнати в кода, отиват на UI автоматично и нещата, които в UI автоматично се сменят, той ги апдейтва. Тоест, това е двупосочен байник се нарича, two-way binding. Тоест, независимо дали в кода е променено нещо или юзера промени нещо в UI, двете са синкнати винаги. И той това ни го прави автоматично. Тоест, ето по този начин, аз му казах, искам тук да имаш hero, който да ми е байнат ето тук. Също може да кажете и така, еми, hero.name. Така, и като попълвам, то се попълва автоматично. Тоест, той автоматично ми апдейтва това, че нещо се е променило. Фактически, какво се случва? Юзера попълва ето този input ето тук, Angular вижда, че това е променено и апдейтва ето тази променлива тук. Защото аз съм му казал, искам да апдейтваш тази променлива на иното name prop. Обаче аз отделно съм казал, Angular, моля ти се, искам ето тук да ми изписваш името на този герой. И той вижда, че се променя и го апдейтва и там. Тоест аз колко си пъти искам, мога да го попълвам това нещо. И той автоматично ми го визуализира на UI. Стана ли ясно какво направих? Да, не. Да. Хитро. Какво е? Хитро. Яко хитро. Да. Така е. Това е просто синтаксис. Като кажем ng model, ние го сетваме на импути и казваме искам да ми вържеш hero name към това нещо. Да кажем, че това е подобно на една глупост, която писахме вчера, text box for m отива в n.name. Е, просто друг синтаксис, но реално прави също. Казва, бе, искаме тук да ми навържеш name. Така, направихме го това нещо. Друго нещо тук. Save hero, за сега го логваме. Следващата стъпка е реално да го запишем в някъде. Аз, както казах, ще го записваме в някакъв масив в паметта, но реално тези данни трябва да се изпратят на някакъв сървър и той да ги запише. Но понеже имаме все пак само няколко часа, това го пропускаме. Така, това сме го направили, това сме го направили. Следващото нещо е именно мястото, където ще записваме данни. И това ще ни бъде някакъв такъв hero service, така ще се казва. Това ще ни е мястото, в което ще записвам всъщност данни. Понеже този Heroes Service, аз ще го използвам навсякъде, не само в Create, ще го създам ето тук. Така, и ще му кажа, искам Hero.Service, за да знам, че това всъщност е сервис, а не е компонент. Така, казвам му Heroes Service и тук фактически каква е идеята? Отново, Export, Class, Hero, Service.
Света. Така. Това не е компонент, това е някакъв сервис. Тоест, това ще ми бъде някакво място, в което аз ще имам информация. Идеята е тук всъщност аз да паза в един масив данни. Така, значи, логиката ми е, имам един private static hero ми трябва, очевидно. Масив от герои. Понеже нямам hero, какво трябва да направя? Компонент. Трябва да import. Import hero from откъде? Точка или две точки? Ето. Точка. Ето тук си. Точка. Добре. Точка наклонена hero. Така. И му казвам, искам масив от герои. Там ще го кръстя така. Heroes. Нали, две точки. Масив от герои. И директно ще го инициализирам и ще му кажа new. Нов масив от герои. Добре. Така, това ще ми е се едно базата, в която аз ще пазя всеки нов създаден герой. Ами идеята. Така, следващото нещо, което искаме, искам да мога да имам някаква функция, която записва някакъв герой. Тоест, какво трябва да направя? Трябва да кажа public app hero или save hero, няма значение. И ще кажа, искам някакъв герой ето тук. Какво трябва да направим? Просто този герой трябва да го наблъскам в ето този масив. Само че имам един малък проблем. Трябват ми ID-та. Искам ID-та да ги паза. Имам ID 1, 2, 3, 100 и така нататък. Еми, мога да симулирам някаква генерация на ID-та и да кажем current ID е number и това е равно на 0. Така, и аз мога да кажа, еми, на този герой, който си ми подал, ID-то му искам да го сетна на плюс-плюс heroService.currentID. Ето така. Тоест, искам всеки нов герой да му се добавя плюс единичка на ID-то. Тоест, първия ще бъде с 1, втория с 2, третия с 3 и така нататък. И след това ще кажа heroService.heroes, ето този, това нещо, от hero ID е равно на герой. Т.е. да запиша в самия масив герой. Това ми е идея. Така, тук имам още едно нещо. Return promise resolve hero. Това ще го напишем така и ще го обясним после, като стигнем до самото използване. Promise.resolve. Това не е фактически метод, който ни запазва герой. Добре. Той ни запазва героя в ей тази базичка. Сега идеята каква е? Идеята е този компонент, ето този герой всъщност да го запише. Той може да каже var hero service, равен new hero service. Естествено, какво трябва да направим? Този клас го няма тук. И можем да го инициализираме. Само че това е много грешно. Спомняте ли си вчера как вкарвахме през конструктора на там контролерите, инжектирахме някакви сервис, примерно база. Да, същото нещо трябва да се направи тук. Тоест това с new hero сервис е грешно. Какво трябва да направим? Трябва да кажем искам конструктор и да кажем така. Искам hero service. Hero service. Така. Искам private. Private поле, което да е такова. И тук да му кажем this.hero service е равно на hero service. Тоест през конструктора да ги инжектираме. Angular го поддържа това. Той поддържа да инжектираме неща през конструктори. Както виждате, технологиите ги поддържат тия неща, така че явно трябва да ги научим, защото са важни. Така, и след това аз мога да кажа this.heroService
точка ad hero и да добавя този герой, който идва отгоре от int, точка hero. И това ще ми запише героя вътре в моя база. Поне би трябвало, само че в момента като го ръна ще почне гърми. Така, но според мен съм си направил някакъв сервис, който пази някакви неща, записва, да видим. Рефреш. Опа. Така. И сега да видим какво се случва. Дъра-дъра. Имаш Create Hero Component, има грешка. No Provider for Hero Service. Какво значи това? Това значи, че трябва компонента да опише кои са провайдерите, които искаме да инжектираме вътре. Тоест, кои са сервисите, които искаме да инжектираме. Това му общо взето. С други думи, ако отидем, ще видим, че ето така, трябва да добавим Hero Service, за да можем да го инжектираме. Така. И какво трябва да направя? Ми просто трябва тук да добавя, като ми се появи тази грешка, просто казвам, ето тук искам да мога да инжектирам Hero Service. Това обаче има още нещо, което трябва да направим. Така, това нещо, така, отпад. Още едно нещо, което трябва да направим, за да заработи като хората, е в Hero Service трябва да кажем, че това нещо може да се инжектира наляво надясно. Как става този номер? Ми, както импортваме компоненти, тук пише Component, аз трябва да импортирам Injectable from Angular Core. Така. И тук просто му казвам ти си инжектор. Както казвах на това ти си компонент, тук трябва да кажа ти си инжектор. Това е нещо, което фактически трябва да направя. Така, за да го валидираме дали работи, защото може да не работи, няма как да знаем. Ще направим следното нещо. В Hero сервиса аз просто ще дойда и ще кажа console.log hero. Първо да валидирам дали ID-то е коректно, дали това се извиква, дали се инжектира този сервис, въобще доста неща да ги дадам. Защото шансът да не бачка е голям. Save Hero, ID 1. Добавям нов герой, ID 2. Добавям още един герой, ID 3. Очевидно това бачка. Така. Сега, както вече се разбрахме, така, първо само, че при рефреш тия неща се губят. Затова е нормално, аз запазвам в някакъв масив. Добре, тъм. Ad Hero Super, както вчера обяснявахме, добра идея е да кажем на юзера по някакъв начин, че малко или много сме му записали герой. И какво трябва да направим? Следващата стъпка е да направим detail страничка на даден герой. Detail страничка е такава, която просто визуализира данните на герой по ID. С други думи, аз искам да мога да отида и да кажа Heroes Details 1 и това да ми върне този да ми визуализира данните за героя с ID 1. Heroes Details 2 да ми визуализира данните на героя с ID 2 и така нататък. Тоест, това е следващото нещо, което бихме искали да направим. Така. Тук какво може, само че е това нещо да направя така. Уш. Добави ми новия герой. Конзол лог, очевидно бачка. Така. Ми първото нещо, което ми трябва, е да мога да взимам герой по ID. Тоест, ето тук в този Hero Service аз ще добавя още една функционалност. Ще кажа public get by ID и ще кажа, аз ще ти дам ID number, ти искам да ми върнеш герой. Това може да го пропусна, няма значение. Така. Искам да ми върнеш герой, той съответно казва ми, сори, ама трябва да върнеш герой. И какво трябва да направя? Трябва да намеря героя, който се намира в този масив с това ID и да го върна. Какво мога да направя? Мога да кажа, значи var hero е равно на heroes. И тук имам find. Така. Find
и да му кажа, дай ми такъв герой, чието ID е равно на ID. И след това му кажа Return Hero. Така, това познато ли? Да. Да, това е подобно на Link. TypeScript го поддържа, отделно и новия JavaScript, който излязва също го поддържа, но TypeScript това си го поддържа. Така, обаче, аз искам пак да върна промис и след малко ще разберем защо. С други думи, не искам директно да върна героя, искам да върна промис с героя. След малко ще видим какво е това нещо. И аз ще кажа така. Ми return promise.resolve.hero. Защо го показвам този промис? Защото обикновено всичко се случва с промиси и когато правим заявки към серверите и затова го свикнем така и ги пишете от рано. Така, да. Е, това ми е getByID-то, което ще ми върне герой с това ID. Добре, изглежда ферно. Така, следващото нещо, което ми трябва, е трябва ми details страничка, която е подобна на create страничка. Тоест, отивам и казвам, искам нова папка details. И за всяка една страничка какво ми трябва? HTML и компонент. Добре, това съм идея. Ще дойде и ще кажа, искам, ама видя каква конвенция, create hero, значи тук ще кажа, искам HTML, hero-detail.html, това го махам, така, искам и компонент, add new, тази си правил, ще кажа hero-detail.component.ts. Така, какво ми трябва за всеки един компонент, export, class, hero-detail-component, това е. Следващото нещо е да кажа, че това е компонент. Import component from Angular Core. Казвам, ти си компонент, брат. Нещо така. Слагам му опцията за темплейта. Така. И какъв ми е темплейта? Темплейта ми е, дайте ми път до него. Точка на конец. Нямаш точка на темплейта. App Heroes. Да го вържим, това е така се вижда. Така, details. Hero-detail. И само, че искам да е... Ще го прекръстим и това на Hero-details. Така и тогде details. Така. Аз заради Angular или няма право да пишем на точка? Не, заради браузър. Аз това го показах, че като дойде тук, браузър ще направи реквест към това, което сме му подали. Той точки не разбира. Самия браузър тук не може да сложиш точка. Той не знае за файлът системата. И затова. Това е автодефиде. Логиката беше обратна, че Angular разбира точка. Също да. Всъщност TypeScript разбира точките. Да. Да. Това е. И фактически затова тук го имаме. Тук може да пишем точки, просто защото TypeScript ги поддържа. Докато браузър и JavaScript не е и затова е първи път. Пак както казвам, като свикнем. Така, добре, окей, добавяйте компонент, добавяйте HeroDetail. Да напишем нещо. HeroDetail. Колкото да видим дали ще ръмне. Какво ще трябва да направим? Трябва да добавим route, който е към това нещо. Така, и освен раута, трябва да добавим и в менюто. Айде. Не, в менюто детайлите не искам, защото за всеки герой не мога да ги добавим. Така, т.е. трябва да добавим раута. Обаче раута тук е малко по-интересен. Раута трябва да се съобразява с ID-то на героя, който искам. Т.е. нали, да си валидирам, че компонента бачка, ще направя така. Ще кажа Heroes Details сам. След това, трябва да импортна този новия компонент и да му кажа import hero details component from и тук отново точка heroes details така component. По принцип има начин тия писаници да не са толкова сериозни и детайлни, но за да свикнем с TypeScript, ги описваме всички.
Така, тъй казвам, искам hero details component е тук. Това означава, че в момента ако run на апа, и ако нямам грешка в конзолата, и отида на heroes details, трябва ми се отвори това нещо. Така, очевидно се отваря, ето го. И отново трябва да добавим ето това заради тази грешка. Какво трябваше да направим? Трябва просто да импортнем това нещо в app components и да го добавим в pre-compile масива. Да сложа така, за да се вижда по-скоро. Така. Така, за да се разкара тази грешка. Окей. Okay. Добре, до тук окей, е, нали, нищо по-различно от това, което правихме за create същото. Тук е един компонент, една страница. Това, което е важно, е, че всъщност трябва да, да отваряме тази страничка на базата на ID. 1, 2, 5, 10. Тоест тук трябва да имаме параметър в route. Това как се прави? В app routes ще кажем, че искаме да имаме параметър. Ето това е синтаксиса. Като сложим две точки, казваме, че каквото ми се подаде ето тук, искаме да се запише в ID като параметър. Това означава. Hero details ID. С други думи, от тук нататък това вече почва да гърми. Сори, ама не мога да ти мачна този работа. За да ми мачне работа, трябва да имам нещо в ID. Тоест, този работа ще се мачва, ако имам някакво ID. Сега, нали, следващата стъпка е по някакъв начин да вземем информацията какво е точно ID, 6 ли е, 100 ли е, 200 ли е, 500. А т.е. в компонента, където писаме URL към HTML файла, не трябва да пишем нещо за ID? Не, не. Това е само в URL, дето е горе в браузър. Това ID ще го вземем в компонента и до там. Така, следващото нещо, което ни трябва е да предположим, че имаме ID-то вече взето. Какво ни трябва? Трябва да вземем ID-то от този сервис, като извикаме това, нали така? Тоест, този сервис трябва да го инжектираме в този компонент. И аз ще кажа private hero service, hero service и няма го. Що го няма, защото трябва да се импорта. Така, from и трябва да видим къде е. Това мисля, че е тук. Една папка на това. Така. И след това кажем конструктор. Конструктор. Искам hero service. Абсолютно като в другия файл. Ето така. Добре, това го инжектирах. Следващото нещо е... Там да вие нещо пропускаме, нали? Така, hero service, Така, тук това не сме го написали, айде сега ще го напишем. Така, и тук ще видим също с промиса какво прави. Идеята на промиса е, че можем да му закачаме някаква функционалност, когато той се изпълни. Тоест, аз мога да кажа, ето тук искам да кажа следното. Добави ми герой и след като го добавиш, изпълни нещо друго. С други думи, когато аз връщам промис, аз след това мога да кажа, точка ден, изпълни ми нещо друго. Идеята на това нещо каква е? Идеята на това нещо, че ако тук изпращаме информация към някакъв отдалечен сервис, т.е. този герой го записваме в някакъв сървър на кой знае къде, той може да се забави 0,1 секунда, може да забави 5. И ние няма как да знаем точно колко се е забави. Именно това е идеята на промиса, да му кажем, едва когато ти ми кажеш, че си готов, чак тогава ми изпълни следващия ред, който е в ден. Тоест, може да отнемеш 10 дни, може да отнемеш 2 секунди. Когато си готов, аз тогава ще изпълна следващото парче код. И това е идеята. И затова аз тук връщах промиси, за да можем, нали, да свикнем с синтакси. Така, сега това, което искаме да направим, е искаме, когато юзера пикне на Save Hero, той да бъде редиректнат към Hero Details ID-то на героя. Как става номера ми? Аз тук имам... Имам Den Hero. Защо имам Den Hero? Защото аз в сервиса казвам, абе, върни ми промис с героя. И аз мога да взема, ето тук в промиса мога да взема самия герой, който ще ми се върне.
И тук какво трябва да направя? Трябва по някакъв начин да редиректне. Тоест трябва по някакъв начин да каже на Angular, абе, Angular, моля ти се, вкарай ми, моля ти се, смени URL отгоре. Това как се прави? Ми трябва да импортнем раутър. Ама да видя от кое беше. Раутъра... Тук не съм го... Ми трябва ни раутър. Ако тук го няма, значи се намира в другата често използвана библиотека. Трябва ми раутър, който също се грижи да мога да навигирам от страничка на страничка. Той се намира в Angular на клона на раутър. Така, така и това е. Така. Този раутър, аз мога да кажа, абе, Angular, моля ти се, инжектирай ми и този раутър. Ето така. Трябва да го запиша, private, както записах другия hero service, тук да му кажа this.router е равен на раутър. Така. Добре и... Друго. Трябва да кажа router, this.router, navigate by URL и да му кажа, искам, когато ми запишеш героя, да ми навигираш към ей той URL. Ето така. И тук мога да му кажа URL какъвто очаква. Heroes, details, plus hero.id. И да видим дали това нещо работи. Така, отиваме и рефрешваме. Така, пишем тест, цъкам Save Hero и очевидно не работи. Да видим защо не работи. No provider for hero service. Какво трябва да направим? Това го правим. Две квадратни скоки провайдер. Да го добавя като провайдер на ето този hero details. Много рефрешваме. Тест, save hero. И ме редиректна към hero details 1. Ако добавя нов герой сега, трябва ме редиректна към 2. Тоест към героя, към който съм добавил. И това ни е начинът да редиректваме от едно на друго място. Просто трябва да импортнем раутър, да го инжектираме и да му кажем navigate by URL. Това ни е синтакс. Така. Чуда се, това hero service не е ли по-добре направо в App Component, да му кажем providers. Тоест да не го пишем навсякъде, да кажем, че hero service искам да го използвам из целия ми application. Ами това от една страна е добре, от друга страна е, ако имам други папки наляво надясно, не е готино да го имам навсякъде. Тоест, ако имам примерно папка за юзери, не ми трябва hero service там. Трябва ми user service. Но и затова сега ще го оставя тук. Но иначе можем да го реферираме навсякъде. Така, стана ли ясно какво направих с този редирект? Да. Това ми е за деца. Сега следващото нещо е, нали не го забравяме ли, hero, май не, hero service, get by ID, така, и hero details, така. Сега, следващото нещо е, всъщност искаме да визуализираме информация за героя с това ID, което ми е подадено като параметър. Ето тук. Значи, първото нещо, което трябва да направим, е да преценим къде ще изпълняваме логиката. Тук, т.е. преди ми се зареди страничката, аз трябва да колна hero service и да взема герой по ID, нали така? Това преди да ми се зареди самия HTML. Тук Angular има едно нещо, което се нарича onInit. Т.е. при инициализация на компонента ние можем да изпълним някакъв код, който се изпълни преди рендериране.
Как се прави? Казваме, импортирай ми освен компонента, искам да ми импортираш on-init. Ето. И следващото нещо е да кажем, че нашия компонент имплементира on-init. Това автоматично ще ме задължи аз да имам функция с конкретно име. И ако задържа, то ще ми покаже каква функция ми трябва. Той ми казва, искам да имаш функция ng-on-init. ng като име, като съкращение идва от Angular. Затова е ng. Тоест всички вградени неща в Angular обикновено се започват с ng, както започваше ng-модел. Така, да, за да се компилира това нещо, аз трябва да добавя задължителна public on ng-on-init функция. Всъщност тази функция Angular ще ми я изпълни преди да ми зареди HTML. Да. И аз тук фактически мога точно да дръпна по ID героя. С други думи, аз мога да дойда и да кажа this.heroservice.get2ID. Само че ми трябва ID. Сега това ID, за да го взема, трябва да го взема от работа по някакъв начин. Как се взимат параметри от работа? Той е един малко копти синтаксиса, но това е друго, веднъж написам, после мога копи-пейст. Така, отново ни трябва Angular наклона router. Тук ни трябва един клас, който се казва Activated Router. Това какво означава? Това е раут, който има всичките му данни вътре са попълнени, параметри и така нататък. Така, този Activated Route отново трябва да го инжектираме и да му кажем Activated Route, който е от тип Activated Route. Така. И сега в ng-on-init може да вземе този параметър. Как става? Синтаксис е this.activatedRoute params параметрите route. Точка, тук няма нещо готини неща, има един for each. И синтаксис е params отива в скоби, скоби. Малко изгрузотия. Така. И тук можем да кажем var id е равно на params от id. Тоест, каквото е името на регистрирания раут, ето тук като ID, аз мога да го взема като стойност от тук. И да го пробваме. Console log ID. Тоест, on-init на този раут, аз искам да ми се изплюе стойността на раута. И той се изплюе. Напиша 5, трябва ми се изплюе 5 и така нататък. Очевидно това ми е начинът да взема ID. И аз тук мога да кажа така. Еми хубаво де. this.heroservice.getById вземи ми героя по ID-то и сега еми точка ден тук ще получа героя и трябва нещо да направя с него. Какво трябва да направя с този герой? С този герой, за да фактически аз трябва да го сложа в някакъв публичен field и да кажа на HTML да взима данни от него. Както направихме с title. Примерно ето тук в home. Ето, какво значи, трябва да направя същото. Тоест, трябва да отида в Hero Details, да кажа, искам public hero, hero. Естествено, трябва да импортнем и hero. Така. Public hero, hero. И ето, тук трябва да кажем, this.hero е равно на героя, който съм дръпнал от данни. Това трябва да кажа. Така, следващото нещо е да отида в HTML и да проверя това дали бачка. Ти ми казва ми, cool, я ми визуализирай h1 hero.name и h2 hero.superpower. Така. Рефрешваме, естествено в момента няма да визуализира нищо, защото ми казва cannot read property name of undefined. Защо това ми гърми? Гърми ми, защото нямам герой, нямам никакви герои. Пък камо ли с ID 5. Как да фикснем поне да не гърми? Ами може да кажем така. Div, тук да е кода, и тук можем да кажем следното. ng if here. Тоест,
Angular е изпълнението, този код само ако имаш герой. Ако нямаш герой, не го изпълняй. Съответно аз нямам герой и той в момента не би трябвало да ми гърми. И ако се появи герой с това ID, би трябвало да ми визуализира данните. Така, ще отидем да създадем някакъв герой, тест, save hero. И виждаме, че hero details едно работи. Ето, ще добавя втори герой, second. Так, и той също работи, визуализира се. Ако отидем на едно, но това ще ми рефрешне страница. Но въпросът е, че вече почна бачка. Така, и това ми се визуализира. Тоест тези данни ми се визуализират и аз мога да взимам детайлите на даден герой. Ето по този начин, с ngon init, аз ги взимам, взимам ID-то и го изплювам. Тук, това в темплейта е последна точка, обаче може би е една добра идея да си добавим някакви дефолтни герои в този масив, за да не ги пипаме всеки път, когато искаме да тестваме някакви неща. Тоест аз ще дойда в Hero Service, ще кажа конструктор, ще кажа просто ето така, и ще кажа this.addHero, ще му кажа искам нов герой, така, който има някакво име и има някакво супер клас. Има някакъв супер клас, да. Това ни харесва. Мисва ID. И тук мога да се добавим герой. Така и то са какъв. Той си е батъл. Това си му е супер силата да е батъл. Добре. Така, и ако отидем на Hero Details 1, би трябвало да ми се изплюе Spider-Man. На 2 да ни се изплюе Batman и ако добавим нов герой, той трябва да е 3. Тук е 5, поради не знам какви причини. Това е 10. Много съм митен. Има ли 7 и 8? Моля? Дали има 7? Не, аз сетих се какъв проблем. Има и 7 и 8 и така нататък. Проблемът е, че всеки път, когато инжектираме Hero сервиса, всъщност, познайте от 3 пъти, какво се случва? Са нова инстанция? Да. Тоест, това нещо, като логика, трябва да го пренесем отгоре. И ще кажем следното нещо. Искам Hero да е този масив с е този обект и е този масив с е този обект. Да са ми дефолти директно вкарани вътре, а пък конструктора въобще няма да го има. Тоест това са си директно вкарани вътре неща. Естествено, за да заработят ID-тата, трябва да светна тук на 2, защото вече имам 2 за той. Нали така? И да го пробваме пак. Отивам на Home, Refresh. Така, Heroes Details 1 трябва да е Spider-Man. Ако добавя някакъв нов, трябва да ми добави трети. Ако добавя пак, трябва да е четвърти, вече мачка, да. Това му е, че този сервис се инстанцира всеки път. Хубава работа. Българска. Българска е, да, но хубава. Удоволстваш ли нещо? Не. Така, добре. Може да починем и след това ще направим и листване на герои. Не се спи за
Страничка, която е за листване на всичките герои. И примерно се казва лист. Какво ни трябва за нея? Компоненти. Добре. Така, отиваме и казваме, искаме един HTML, който се казва listheroes.html и един компонент, който се казва listheroes.component. Така, в компонента какво пишем? Какво трябва да добавим първо? Импорт, добре. Какво? From Jumbo and your core. Добре. След това Export Class List Heroes Component. Следващото нещо е да видим дали ще работи. Как да кажем на Angular да използва това като компонент? Тук казваме template URL. Какво? App heroes list list heroes.component. Така. Не. Моля? Не ли точка HTML? Да, вижте. Точка HTML. Добре, следващото нещо, което трябва да направим, трябва да сложим някакъв раут. Как става това? Отивам в App Routes и добавям раут. Heroes All, примерно. И трябва да добавя list heroes component от heroes list. Добре, ние да го ръднем да видим дали ще го визуализира.
работи с тоя warning, как се решаваш тоя warning? Да, path component, просто добавям и следващия, който е. Сега остава да ги визуализираме всичките. Как мога да ги визуализираме? С обиколи колекцията. Да, for each на масива. На кой масив? Там, където запазваме герой. С ID. Няма, трябва да направя нещо преди това. Трябва да отида в Hero Service и да кажа Get All. Искам да са сортирани по ID в обратен ред. Как да ги сортирам? И сортирането е с точка сорт. И казваме, имам първи, имам втори. Искам на втори ID-то да е по-голямо от първи. Това ще ги сортира в обратен ред. Така и казвам return promise.resolveHeroes. Това, което направих и... Така, след това трябва да инжектирам това нещо в ListHeroes Component. Как става? Конструктор, добре. После. Искам при инициализация на този компонент аз да дръпна всички герои. Ще имплементираме on init. Да. On init. Казвам implements on init. И тук ще кажем, той ще почне реве. Аз ще му кажа public ng on init. Какво се случи? И искам в този публичен field heroes, който е масив от герой, искам да ми запише, да кажа така, this точка, да ми харесва, нямам hero. Значи имам това. Така.
кажа, искам this.heroes, точка heroeservice грешка, точка get all, и като ми дадеш всичките герои, искам да ми ги запишеш в тази промена. Така. Друго. И остава да отидем и да ги визуализираме в HTML. URL ли, как да forage на всичките елементи, ми имаме ng4 равно на let hero of heroes. Това е малко колко синтакса, но така се пише. Това heroes ми е някакъв масив в компонентите, което ми е това. Искам да го forage-нем и за всеки heroes да ми се създаде променлива hero, която аз после мога да използвам ето тук. Да кажа hero.name. И това ще ми създаде толкова наброй лита, колкото са героите. Поне на теория. Така. Това е стандартно, но е provider for hero service. Provider hero service. Batman и Spider-Man се появиха в обратен ред, така както ги искат. Ако добавя Harley Quinn, примерно, би трябвало тя да отиде трета. Така. Добре, и последното, което ми се ще го покажем е... Ето тук, всъщност това е да направим линк към Details Page. И как става номера? Тук имам Heroes. Details, и тук трябва да подам ID-то на героя. И мога така да направя. Hero.id. И тук да сложа hero.me. Тоест, за всеки генериран лист ще имам линк вътре, който сочи към hero details и ID-то на героя. Така, и ето тук отидат Batman 2, Spider-Man 1. Еми, това е общо взето, което е тук. Следващите неща са... Аз ви препоръчвам си го направите сами от нулата, за да свикнете, защото ако само преписвате от екрана, нали, какво сте хванали, какво не е. И следващото нещо, тук имат още 5 задачи, които трябва да се направят, и това е примерно. Нали, то си е... си вкарате някаква креативност основно, но може да добавите, примерно, fights. Битки между два героя, където отивате, създавате битка между с два дропдауна трябва да се изберат два героя или само с сайдите да им подете, няма значение. Се изберат два героя, да добавите към героите damage и health, примерно. След това да си ги сбивате, може да давате точки, статистики. Има доста неща, които може да се развиват. Нали, вече въпрос е, ако след много пише. Като... Пак ви казвам, най-добре да си го почете, си го напишете, си го минете сами от нулата това нещо. Някакви въпроси? Цяло е доста голяма повторяемост, но и също. So, get by D, get all, add hero, компонент HTML, компонент HTML и така. Има още много неща в Angular 2, но за интро това е напълно окей. Имате въпроси, може да се цъкаш. Ако искаш да му кача видеото. Да, дай плаща. А? Спирай го, да.